плотчетата. Ние сме плотчета, вкусни и пресни. Знаем игри и закачки чудесни. Раничко, Пумба, Трънчо, Гаспачо, заедно всички се смеят и плачат. Кумба помага ни както умее. Топлото слънце над всички ни грее. Жълти, златисти, зелени, червени, зреем под слънцето вечно засмени. Siempre van con pincho. Somos frutis, sabios, sí, amables y tiernos vegetales. Cumba está con nosotros, siempre nos ayuda. Somos frutis frescos, sí, astutos y grandes vegetales. Somos blancos, somos verdes, somos negros y amarillos. Somos todos diferentes, estamos muy unidos. Somos blancos, somos verdes, somos negros y amarillos. Somos todos diferentes, estamos muy unidos. Пустинята на кактусите. В едно прекрасно селце сред пустинята живеят мексиканските плотчета. Скоро техният спокоен и безметежен живот ще бъде смутен от тежки екологически проблеми. Здравей, ще дойдеш ли на една разходка из пустинята, докато слънцето жари здравата? Не, ходих на разходка миналия месец и още съм изморен, братле. Добре, тогава тръгвам сам. До скоро! Не искам да ходя! Не искам да ходя! Душички, какво му става на това дете, че реве като крокодил? Нищо, просто не иска да се подстригва. Мислиш ли, че е прилично да се ходи с толкова дълги шипове? Всеки път, като го видя с тези кичури, направо се разболявам. Колкото и да реве, ще го заведа на браснар, че с тия бодли прилича на панкар. Плотчета, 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 плотчета. Una boca de grande y otra cosita, allá arriba, allá arriba, y allá arriba, allá arriba, allá arriba, iré por ti seré, pretty, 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 pretty. Para ser un buen pretty se necesita una escalera alta. Какво става тук? Какво става? Приличате на ято папагали, които говорят едновременно и не казват нищо. Трънчулито, става нещо много лошо. Какво лошо става? Кажи, за да разбера и аз. Слушам те. Един пожар изгори гората и сега пустинята напредва все повече и повече. Това наистина е лошо. Много лошо. Ако пустинята напредва, нашите приятели растенията ще загинат. Трябва да направим нещо. Безполезно е. Никой не може да спре пустинята. Ще видим. Довиждане, приятели. Накъде се забърза, Трънчорито? Ще посетя единствения, който може да ни помогне. Моя братовчет Трънчо. Селището на нашите приятели плотчетата е страшна жега, която всеки се опитва да прогони по най-различен начин. Много добре, Ангенарчо, продължавай да се въртиш. Хайде към реката!
изглеждаш така, сякаш си тичал 100 километра. Много е горещо. Ти на къде си тръгнала в този зной? Търсихте да ни помогнеш да съдим цветя. Вече ми провалихте деня. На кой му хрумна да дойдеш да ме цаниш за градинар? На Трънчо! Той реши, че ще ни помогнеш много. Знаех си, че е Трънчо. Колко е лош. Приятели, идвам с подкрепление. Здравейте! Не се притеснявайте, защото ако вършите нещата така, както аз ви казвам, скоро ще се превърнете в агрономи. Да започваме. Като начало, къде е делвата на шефа? Вземи. Какво е това? Мотика. Хайде бързо. Ритъм. Да, само съм за ритми в тая жега. Ама че ден ме очаква. Ей, слон, внимавай. Извинявай, мравки, не те видях, толкова си малка. Не съм малка. Накъде си тръгнала с тази голяма сламка? Сигурно я използва, за да си крие главата от слънцето. Не я обиждай. Не, носи я в склада. Мравките събират храна през лятото и я пазят за зимата. Колко е приятно! Хареса ми, когато работиш с такъв ентусиазъм, Гаспачо. Но копаеш там, където вече е копано. Знам. Но там, където не е копано, земята е много твърда и много е трудно да се забие мотиката. Че си мързел. Хайде, иди в гората да береш цветя. Чудесна идея. Веднага отивам. Върви с него, Трънчо, да не заспи под някой бор. Чакай ме, Гаспачо! Вече ставате досадни. Сигурно Трънчо ще направи някоя глупост. Колко са вкусни тези цветя. Махни, ето го, Гаспачо, ще имаме вкусен десерт. Виж, Трънчо, какви красиви цветя има на полянката в гората. Превъзходни са, да си вземем ли, за да посадим в градината? Трънчо, във всяка работа най-важна е организацията, т.е. да се разпредели правилно работата. Разбираш ли? Не. Виж сега, аз намирам цветята, а ти ги береш. Така работата е разпределена. Разбрали ме? Сега вече да. Тогава почвай да береш тук. Хайде. А през това време аз ще гледам да намеря цветя в короните на дърветата. Този път наистина ви пипнахме. Хулиганите, пуснете ме, ще се ядосам. Как се оплаши? Трънчо, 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 Трънчо. Къде ли е този Трънчо? Къде ли е моят братовчет? Тук, братовчеде Трънчурито! Здравей, братовчеде! Гаспачо! Трънчурито! Колко странни сте с тези мрежи. Приличате на току-що уловени риби, приятелчета. Пленници сме на тези зли свине. Какво? Братовчет ми и приятеля ми Гаспачо да са пленници на тези мръсни свине. Пускайте ги веднага! Ти изчезва или ще свършиш като братовчет си. Слушай, невъзпитано прасе такова. Да не мислиш, че можеш да командваш. Влез, излез. Накрая пак излез. Нали? Не, защо искаш да се налагаш? Както се казва, гонят ли те беше? Не, никак не е добре. Истина ли е, че птичките не могат да плуват? Истина ли е, че слънцето не се явява нощем, защото иначе все някой щеше да го види? Тогава защо заловихте Трънчо и Гаспачо, след като не са рибки? Освен това, въобще не миришат на риба. Разбрали ме, Прасчо? Виж колко бях изчерпателен. Нищо не разбрах. Какво? Да сте ме разбрали. Не мога по-ясно да говоря. Има дар слово. Как вървят нещата из пустинята? Толкова лесно да се загубиш. Всеки ден става все по-лесно. Хората изгориха гората, която ги заобикаляше и сега вече пустинята настъпва без никой да може да я спре. Ти не можеш ли да ни помогнеш? Ако е да разрешим проблема, никакъв Трънчо Гаспачо. Аз съм великия Гаспачо, начетен и мъдър поет. Аз съм този, който задържа и спира цялата пясъчна пустиня. И какво смяташ да направиш, за да спреш ужасното настъпление на пустинята, приятелю Гаспачо?
Много просто ще засадя дървета в изгорялата гора и така ще се роди една нова гора. Това вече го мислихме и ние. Работата е там, че земята е много суха и колкото и да съдиш, всичко изсъхва и умира. Тогава проблема наистина е тежък. Докато мислиш, бихме могли да поразгледаме наоколо. Иска ми се да прегърна Кумба и Раничко. Плочетата вече са тук. Сигурно ще попаднат в клопката. Хайде да се скрием бързо. Още две крачки и штрак капана. Ела тука. Да изоставим лова и да се отдадем на почивка, съзерцание и ядене на безобидни цветя. Никога, никаква почивка, докато не изядем поне едно плотче. Значи, като хванем плоче, тогава ще почиваме, а? Ей, отново провал. Върви да видиш защо бомбата не бумна. И защо аз трябва да ходя? Защото аз ти заповядвам, изчезвай. Причината е във фитила, много е дълъг. Какво да правя с бомбата? Хвърли я силно и далече. Как си, шефе? Много ли пострада или малко? Кравите от село, те вече бяха избягали. Здравейте, приятели! Трънчурито! Какво те води насам на гости или имаш някакъв проблем? Пустинята напредва и не можем да я спрем. Цялата растителност, която засаждаме, веднага изсъхва и умира. Трябва да се намери такова растение, което да има толкова дълги корени, че да преминават през пясъка и да се хранят с водата под него. Не, че съм черноглед, но растение с толкова дълги корени не съществува. С моя расти корен, който току-що измислих, можем да разрешим проблема ти. Наблюдавай добре, приятелю Трънчурито. Приятелю, ти си направил някакво чудо. Тази течност е фантастична. Благодарение на нея можем да спасим растенията. Дано не стигнем много късно. Не се притеснявай. Балонът ми ще ни откара до твоето село. Утре ще решим проблема. Чудесно. Да тръгваме бързо, защото с всеки изминал час пустинята напредва все повече и повече. Все повече. Този балон сигурен ли е? Няма ли да падне? Братовчет и ти стойте спокойно. Няма от какво да се плашите. Разбрахме ли се? Ето ги, наши са. Искаш да кажеш, че ги виждаме? Чак пък да са наши? Това ще ги съборим и ще ги хванем. Помогни ми. Какво се случи? Какво стана? Някаква комета е сбъркала пътя. Този ветрец, който полъхва, така не приспива. Какво ще кажете, ако вземем китарата и си попеем като волни птиченца? Мисля, че е прекрасно. Почвам аз, защото съм дипломиран певец, танцор и изпълнител и освен това съм толкова чаровен, че няма на къде повече. Да живее аз! Да живее Гаспачо! Много добре, почвай да пееш!
Летим из въздуха, като безстрашни пътешественици прекосяваме безбрежното море и ще стигнем до щастието. Вече сме си у дома. Сякаш е имало огромен пожар. Цялата гора е мъртво опустошена. Да, имало е. От всички животни човека е най-голямото животно. Той замърсява въздуха, който диша, замърсява водата, която пие и се бори за всяко парче земя, която всички превръщат в своя и която не е на никого. Трънчурито останал си философ, почти като мен. Приятели, пригответе се за спускане. Приятели! Нашите приятели плотчетата са ни донесли едни растения, които ще накарат гората ни да расте. Всички трябва да работим, защото колкото повече сме, толкова по-малко ще трябва да се труди всеки един от нас. Проклет мъник, писна ми. Ако се бяхме примирили да едем корени, сега това нямаше да ни се случи. Следвайте ме, момчета, аз ще ви водя. Плочетата, това си е късмет. Да, лош късмет. Добре, хайде да почистим и махнем мъртвите дървета и да посадим нови. Работи енергично и ще видиш как след няколко дни много дървета ще порастат. Виждал ли си толкова големи цветя? Да, щом ги засеят, ще ги седем. А плотчетата? И тях, само че за десерт. Гаспачо, вземи един кош растения и ги отнеси в другия край на гората. Добре, но ми трябват помощници. Аз не мога да се навеждам, защото много ме боли кръста. Трънчо, защо не помогнеш на Гаспачо да се надигне? С голямо удоволствие. Как мислите да си попеем ли? Така пътя ни ще е по-весел. Ами добре, пеенето и веселбата са по моята специалност. Хайде. Взеха ни храната. Той ги оставил на мира. Този както схич не ми е симпатичен. Не се притеснявай, ще ги победим с моята стратегия номер 8. Почва се. За всеки случай ще взема предпазни мерки. Para bailar el fruity se necesita una poca de gracia. Y una poca de gracia, otra cosita. Y arriba, y arriba. Y arriba, y arriba, y arriba iré. Yo no soy marinero. Yo no soy marinero. Por ti seré, por ti seré, por ti seré. Fruity, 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 fruity. Приближават, приготви се и когато минат под дървото, скачаш върху тях и им праскаш по един. Сигурен съм, че няма нищо да излезе. Предчувствам го. Y allá arriba, y arriba, y arriba iré. Yo no soy marinero. Yo no soy marinero. Por ti seré, por ti seré. Братовчене, какво си сложил цветатата си толкова весел? Едни мексикански чушлета, като динамица. Само два стръка ли успя да вземеш? Ти и за крадец не ставаш.
Въпреки това благодаря. Много ме беше страх. Прекрасни са твоите чешлета. Готово. Ето тук ще порасне голяма гора и ще има много растителност. Para ser un buen friti se necesita una boca de gracia. Раничко, виж, растенията повяхват. Страхувам се, че имат нужда от повече вода. И какво можем да направим? Какво? Нищо, ако не завали, ще загинат. Ще видят тези плочета, кой съм аз. Заваля! Да живее дъжда! Да живее! Ура! Колко жалко, че трябва да си тръгвате. Толкова добре си прекарвахме заедно, братовчеде. Дано някой ден се сетиш да наминеш пак насам. Вземи, Гаспачо, надявам се, че ще се научиш да свириш като мен. Наистина ли е за мен? Разбира се, така ще можеш да озвучаваш поемите си. Транчурито, толкова съм развълнуван, не знам как да ти благодаря. Ами с една прегръдка? А, не, стигат ми прегръдките на Трънчо. Вземи семена от чушлета. Никога не се знае дали няма да ти потрябва. Благодаря, Трънчурито. Тръгваме си, но сърцата ни остават в това прекрасно село. До скоро, Трънчурито. Чакаме да ни пишеш как вървят растенията. Надявам се, че всичко ще бъде наред. Ще ви пиша и ще ви разкажа. Довиждане, приятели! Здравей, Раничко! Семената от Транчурито пораснаха. Да, растенията са там, нали виждаш? Чудесни са. Сега ще им изядем растенията. Ще започнем с тези с червените връхчета. Получих писмо от Транчурито. И какво пише? Растенията на Раничко пораснали грамадни, превърнали са се в огромна градина, през която пустинята никога не ще може да премине. Надява се, че сме имали полза от чушлетата и китарата. Вода! Чушлетата, от тях вече имаме полза. А от китарата сега ще имаме полза. Хей, веселбата на плотчетата започва! Че не на същото място. Защо за Бога ме врасна в тъмното, на тъмната пещера? О, не. Тук още не е. О, милост! Срам и пак срам. Стой!